Аз съм Евгения Христова и това е първото видео от първата част на курса по PHP, с което ще ви покажа как бихте могли да направите упражненията към тази част на курса. И така разполагате с инсталиран XAMPP, където трябва да пуснем Apache сървъра и MySQL сървъра. Затваряме XAMPP, след което в браузъра, където ще тестваме, аз съм си избрала Firefox Developer Edition, мога да напиша localhost и ще видя началният прозорец на XAMPP. От тук имам достъп до PHP Info, за да разбера каква версия PHP използвам. В случая версията PHP е 7.1.1. Мога да използвам от началният екран на XAMPP достъп до PHP-MyAdmin, това е средство за работа с база данни. И също има един How to Guide, с който няма да разглеждаме в момента. Разполагаме също с инсталиран NetBeans, при мен е версия 8.2, в който ще създадем първия си PHP проект. Нашият PHP проект ще се намира на устройството, където сме инсталирали XAMPP, в случая това при мен е устройство C, и ще бъде разположен в папката XAMPP и в подпапката htdocs. И така, тук на DSPC отивам на устройство C. От тук ще избера XAMPP инсталацията, ето тук, и от тук ще избера htdocs. Нашият проект ще бъде създаден някъде в тази папка. Първият проект, който ще създадем, ще бъде с име First и той след малко ще се появи тук. За създаването на нашия PHP проект ще използваме NetBeans. Нов проект с NetBeans се прави така. Отиваме на файл, отиваме на New Project и от възможностите, които има, в зависимост от това какъв вариант на NetBeans е инсталиран, дали само с PHP, HTML и JavaScript или с други езици, в случая при мен е само това. От тук избирам PHP, PHP Application и продължавам с Next. Тук ми предлага да кръстя проекта си PHP Project 1, аз ще го кръстя First, просто First, и ще продължа с Next, като преди това отбелязваме, че версията PHP, която ще ползваме е 7, а кодирането по подразбиране UTF-8, за да нямаме проблеми с кирилицата. Тук има и други възможности, но ние ги пропускаме и избираме единствено UTF-8. Продължаваме с Next, след което тук ми казва, че проектът ще бъде разположен ще бъде достъпен на localhost first. Казвам Next. Възможност да избера фреймворк, но за сега ние ще работим без фреймворк, ще пишем чист PHP. Продължаваме с Next. И накрая, тук имам възможност, ако искам да викам Composer, за да доинсталирам допълнителни неща, но ние няма да правим това в този курс. Продължаваме с Finish и нашият PHP проект вече ще бъде готов. Ето го тук, намира се в NetBeans. Ако се върна към папката htdocs, ето нашият проект First, точно същото, което виждаме през NetBeans, виждаме и тук. Тази папка NB Project е папка на NetBeans, с която той си служи, за да се ориентира в нашия проект. Тук NetBeans записва това, което ние правим по проекта, какво променяме, но тази папка нас не ни интересува. Тя е необходима само на NetBeans. Това, което е създадено за нас, е файла index.php. Тук има един коментар, който NetBeans ни казва
че бихме могли да го променим, ако желаем целият този шаблон. За сега не желаем. И тук между двата тага, отварящ и затварящ таг на PHP, ние ще напишем нашият пръв код. Ще бъде echo, единични кавички, hi, PHP, ще кажем save, след което, ако отида в браузъра, ето тук, и напиша localhost наклонена first, аз виждам този надпис, който си поставих тук. Нашият пръв проект ще се състои от задачи, които ще трябва да направим, за да разучим основни неща за PHP, като, например, оператори, правила за писане на код и за да бъде този наш сайт добре изглежда, ще използваме един шаблон Bootstrap. Bootstrap може да бъде достъпен, както знаете, от записките, от различни места. Аз тук съм подбрала два адреса на Bootstrap. Тук бихме могли да свалим една основна тема, а от тук бихме могли да свалим готови теми на Bootstrap. Има доста красиви. Този сайт BootsWatch. Ето тук има различни теми. Можем да си изберем една. Аз ще си избера тази последната United. От тук мога да кажа Download, при което ми дава сорса на един CSS файл. Този CSS файл ще си го поставя в папка CSS вътре в проекта. И така, какво правя? Отивам тук на Source, казвам десен бутон New Folder и ще кръстя папката CSS. И ще кажа Finish. В тази папка ще си създам файл bootstrap.min.css, върху CSS New и казвам Cascade Style Sheet bootstrap.min.css. Това е един минифициран CSS файл, т.е. взема малко място, не може да се чете, но са спестени вътре интервали, празни редове, казвам Finish. И тук вътре в този файл, ще изтрия това съдържание, вътре в този файл ще поставя този текст на CSS-а, маркирам всичко с Ctrl-A, казвам Ctrl-C, отивам в файла CSS и казвам Paste и получавам файла. Той всъщност тук ще застане на един ред, това не бива да ни безпокои. Той е същия този файл, който виждаме, ще кажа Save и когато отворя отново моята първа страница, мога да видя, че нещо се е променило. В случая абсолютно нищо не се е променило. Така? За да изглежда по-добре моя CSS, аз трябва да добавя тагове, но факта, че нищо не се е променило, ми говори, че вероятно има нещо нередно. Когато се върна в индекс, ще забележа, че всъщност съм забравила да поставя връзка на CSS файла към индекса. И така, това може да стане много лесно, като хвана Bootstrap файла и го преместя тук. Така, тук отгоре на title ще си кажа, че това е the first page, първата страница, просто за да видя, че има някакво заглавие. Това е линка към Bootstrap, казвам Save, след което отново ще се върна, ще кажа Refresh. Това, което се промени, че шрифтът, който по подразбиране беше серифен, беше Times New Roman, сега стана не серифен, т.е. с прави краища на буквите. За по-красив текст бих могла да си добавя един раздел div клас и тук контент. Всъщност тук веднага NetBeans ми показва всичките налични
стилове. Контейнер е стила, който искам да си добавя. Enter. Тук ще добавя div клас равно на row. Един втори клас в контейнера, т.е. един ред в контейнера. Това е като един блок. И вътре в този ред ще преместя с Ctrl-X, Ctrl-V моят PHP код. Shift, Alt и F позволява бързо да форматирам текста в NetBeans. Казвам Save. Да видим сега как изглеждат нещата. Refresh. Текста се отмести. Мога да поставя и tag H1 т.е. това е заглавие от ниво 1, отварящ и затварящ tag, вътре в единичните кавички, казвам Save и сега виждам моят пръв текст на PHP разположен в една страница. Ако направя десен бутон или ако през средствата тук за Developer кажа инспектор, ще мога да видя моя код, който PHP е генерирал за мен. Така, аз си поставих тук отварящ и затварящ tag за контейнер, отварящ и затварящ tag за row, а за мен PHP изведе заглавие от ниво 1, H1 с текст Здравей PHP. Тук са стиловете, които файлът index.php взе от стиловия формат. Тук, когато отворя, мога да видя ето стиловия формат, ето заглавието на страницата, което се вижда тук. И така изпълнихме първата задача, създадохме PHP проект, добавихме стил, създадохме първа страница и изведохме текст.